започват новините на Нова. Довери се на опита. Това са новините в събота. Здравейте! Добър вечер! Двете най-големи партии в новия парламент сядат на масата за преговори. Първо в ефира на Нова излученият за преговарящ Росен Плевнелиев обяви, че ГЕРБ и Продължаваме промяната ще се срещнат. От ГЕРБ потвърдиха, че разговорите ще са във вторник, а от Продължаваме промяната изпратиха позиция, в която обявиха, че ще се отзоват на поканата. Бойко Борисов допълни, че не става въпрос за преговори за първия и втория мандат, а единственият вариант е мнозинство около третия мандат. Политическата криза коментираха и от Дондуков 2. Вицепрезидентът обяви, че всички говорят за приоритети, но разстоянията между партиите стават все по-големи. Марияна Турманова разказва. Първата стъпка за ново правителство е вход. Двете най-големи партии сядат на масата за разговори. Следващата седмица ще имаме разговори пред камерите между политическа партия ГЕРБ и Продължаваме промяната. Срещата ще бъде експертна. Бойко Борисов няма да участва. Да търсят пресечните точки и да се концентрираме върху това, което може да изгласуваме. От Продължаваме промяната потвърдиха, че ще присъстват, но подчертаха, че това не е среща за подкрепа на първия мандат. Партията праща Кирил Петков и Асен Василев. Ние още от самото начало на Народното събрание сме казали, че ще работим в Народното събрание, за да се реализира политиките, които обещахме на хората. Подобни мнозинства вече се оформят около законопроектите в парламента, допълни Борисов. Но отчета и единия глас против новите изтребители, даден от Асен Василев. Затова ги е страх да гласуват, защото руснаците гледат и всеки, който е блажил пръсти, бият през тях. Предполагам, че на господин Василев позицията да не гласува, да не подкрепи купуването е, тъй като нямаме гаранция, че при най-голямото плащане, което ще извършим, не може да се отложи преди пристигането на първите самолети. Лидерът на ГЕРБ заяви, че вече не вижда възможност за реализация на първите два мандата. Нито ние го искаме, нито те го искат. Единственото, което остава да правим заедно, евентуално в трети мандат, да правим мнозинства по темите, които да минават. И определи процентът за ново правителство така. На 100%. Ако няма отговорни политици, то това вече не трябва да имаме. Трябва да отиваме на президентска република. Да сменя формулата. Като не можем да бъдем на висотата на парламентарната република, отиваме на режим. Останалите партии в парламента също вярват в евентуален успех. В парламента има една евроатлантическа тълпа, която има прекрасно разбирателство около важни за България теми, по-скоро важни за унищожението на България теми. Трябва да има кабинет, иначе отиваме на резервния вариант по Конституция да важи бюджета от 22-а година. Втория мандат на Продължаваме промяната е пътя и начина, по който може да се излъчи относително стабилно правителство. ДПС и Български възход за сега запазват мълчание по темата, а вице-президентът призова народните представители да работят около важните за народа теми. Все по-объркано става според мен. Всички политически сили говорят за това как е необходимо стабилно правителство, защото има да извърши важни реформи. И едновременно с това, като че ли разстоянията между тях стават се по-големи. Разговорите стана ясно са във вторник. Кой обаче ще седне на масата за преговори от страната на ГЕРБ? Марияна Турманова продължава темата. Слушаме те, Марияна. Срещата ще се проведе във вторник сутрин в Народното събрание. Тя ще бъде по политики, затова и в нея ще участват основно експерти. Като от страна на ГЕРБ ще бъде председателят на групата Десислава Атанасова, финансистът Кирил Ананиев, Деница Сачева и Делян Добрев. А от страна на Продължаваме промяната, освен експертите, ще се включат и съпредседателите Асен Василев и Кирил Петков. Идеята е двете най-големи партии да намерят пресечните точки помежду си. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов вече заяви, че шансът за правителство е 100%. Марияна Турманова по водещата политическа тема. Благодарим. Демократична България с остри критики към партиите, подкрепили връщането на смесеното гласуване. Според депутата Божидар Божанов, те не са успели да аргументират решението си. В ефира на Нова той заяви, че отливът на избирателите не се дължи на машинния вод и обясни, че няма причина за съмнение в сигурността на устройствата. Има общото два типа аргументи. Единият е, и те не са реални, затова казвам, че са нямали. Единият е за сигурността на машините. Знаем, особено от ГЕРБ, включително Борисов, обясняваш как са пипани машините, какви манипулации имало. Другия пък аргумент е за достъпността на вод. Че по-възрастни хора, по-необразовани хора не може ли да гласуват с машини. И двата са невалидни. Отлива от избиратели, намаляването на избирателната активност не е заради машините.
То е заради това, че в поредни парламенти не успяваме да формираме правителство. 44 са общо образуваните дисциплинарни производства срещу служители на МВР след катастрофата с Георги Семерджиев през юли. Това заяви в интервю за Нова главният секретар на МВР Петър Тодоров. На този фон разследването срещу бившия футболист е приключило и предстои делото да бъде внесено в съда, казаха от прокуратурата. С повече информация сега включваме Стоян Нешев. Добър вечер. Добър вечер. Можем да кажем, че един етап от случая Семерджиев приключи, този на досъдебната фаза. Предстои делото да бъде внесено в Софийския градски съд. Знаете, катастрофата стана на 5 юли. Семерджиев е обвинен за 5 престъпления. Най-тежкото от тях е за смъртта на две млади жени. Той ги блъска, докато кара колата си под въздействието на наркотици, твърди прокуратурата. Имало ли полицейски чадър над него? Това пък установяват 44 дисциплинарни производства срещу служители на МВР, каза в интервю за Нова главния секретар на МВР. А заради случая, вече вътрешния министър Иван Демерджиев понижи някои полицейски началници. Още разказваме с колегата Мариета Николаева. Пред Нова, главният секретар на МВР, обяви, че в началото на декември ще станат ясни резултатите от първите дисциплинарни производства срещу служители от системата, които са имали нещо общо със случая с Семерджиев. Началото на декември предстои тяхното приключване. Персонално ще се изясни вината на всеки един, дали има вина и каква е тя и съответно тази вина, дали е дисциплинарна или трябва да започне наказателно преследване. А вътрешният министър разкри профилите им и посочи, че е взел превантивни мерки срещу тях. Казах вече многократно от редови полицаи до ръководители на районни управления, част от които вече не са такива. Междувременно, националното следствие приключи разследването срещу бившия футболист и предстои до дни Софийската градска прокуратура да внесе обвинителен акт в съда. Семерджиев е обвинен за 5 престъпления и в момента е задържан. Адвокатът му днес отказа коментар. Гнилите ябълки ще бъдат извадени от системата на МВР, не само за случая Семерджиев, каза още пред Нова главният секретар на Вътрешното министерство. Вадим нашите, така да се каже, гнили ябълки и съответно имаме волята да продължим тази политика. А министър Демерджиев коментира отстраняването на шефа на областната дирекция на МВР в Кюстендил след нерегламентирани срещи с хора от ГЕРБ. Понижен е, не мисля, че е важно къде е назначен, след като е понижен. Този човек няма качествата да изпълнява функциите на областен директор. Аз знам достатъчно за тези срещи, но не мисля, че това е интересно. Интересно е, че той ме излага в очите на два пъти. В МВР се мисли за законови промени, с които служители на реда през известен период от време да минават психотестове и тестове за лоялност. За новините на Нова, Стоян Нешев. Продължава националното издирване на сириеца, който избяга от затворническото общежитие в Стара Загора. 32-годишният мъж е със статут на бежанец. Пребивава в България от 2018 година. Осъден е на година и половина затвор заради склоняване към грабеж. Работил е доброволно на обект, който е неохраняем. Първо по нова говори човекът, снимал скандалния клип с побой, който предизвика сериозно напрежение в Русе. В новините ви показахме как 17-годишен спортист бие и унижава друго момче в туалетната на заведение. Оказа се, че срещу него има още много сигнали. Прокуратурата образува досъдебно производство, а съдът реши да го остави в ареста. Наталия Йорданова следи темата. Това е човекът, снимал този клип. Разказва, че не знаел какво ще се случи. Говорката беше само да говорят, не да се бият. Не успял да спре побойника, защото и самият той бил заплашван. Защо се съгласихте? Страх, защото и аз да не изям някой шамар. Опитахте ли по някакъв начин да му кажете стига? Ами, по принцип опитах, да. То даже се чува на клипа, че съм казал. Петко дал клипа на свой познат, за да го сподели в социалните мрежи, след като разбрал и за следваща жертва на 17-годишният побойник. Крайна сметка и вече трябваше да стане нещо, да си получи последиците от тези работи. От няколко дни авторът на видеото получавал заплахи. Потвърди го и сестра му. Казва, че е решил да говори за случилото се, за да излезе истината наяве. За новините на Нова, Наталия Йорданова.
Бежанският център с временни фургони в Елхово отново отвори врати. В него са настанени 35 украинци, сред тях 12 деца, които са пристигнали в България преди няколко дни. Какви са условията и има ли недоволство сред хората, Димитър Иванов разказва. За семейство Кудлай пристигането им в България е начин да избягат от войната. Идват тук с двете си деца, на 4 и 14, от Запорожие. Страшно е там. Летят ракети, куршуми свистят над главите ни. И като започнаха, оставихме всичко и решихме да бягаме. Лида ни показва фургона, в който са били настанени в четвъртък вечерта. Искаме по-бързо всичко това да приключи, да бъдем настанени някъде при нормални условия. Детето да може да поспи, да се храни нормално. За по-големия той търпи, но за малкия това е кошмар. Общо във фургоните в Елхово са настанени 35 души. От тях 12 са деца. Ние всички сме дошли за своя сметка. Да, чрез туроператор, но ни беше казано, че това е евакуационен курс, че ще платим за превоза, но изхранването и настаняването ще бъде безплатно. Имаше хотел първия ден и след това се промени програмата и се превърнахме в бездомници. Докато разговаряме, карат храната, която от БЧК ще им раздадат по-късно. Тук разполагат с условия, с които нали, така да имат подслон, да има легло, да е чисто, да има течаща вода, топло, да някаква грижа за децата, но така или иначе обстановката и атмосферата не предполага дългосрочно настаняване. Украинците са благодарни за храната, но не харесват условията в фургоните. Казват, че са били измамени. Ние не знаехме, че тази програма е закрита. Кажете ни, че е спряна. Не ни регистрирайте в полицията. Кажете ни, че на никого не сме нужни. Настанените в фургоните украинци настояват при тях да има представител на държавата, който да им обясни кога и къде ще бъдат настанени. За новините на Нова, Димитър Иванов. Пожар избухна в Стара планина над Карлово. Сигналът е получен малко след 15 часа. Огънят е обхванал Боровата гора над водноелектрическата централа. Теренът е трудно достъпен и се наложи екипите да се качват пеша. В борбата с огъня се включиха и десетки доброволци. Пожарът е тръгнал от три огнища. Местните се опасяват, че е запален умишлено. Към момента пожарът е локализиран. Около 50 000 семейства ще бъдат подпомогнати през зимния сезон с еднократна финансова помощ от 400 лева. Това реши служебният кабинет. Приемът на заявления в социалните служби по места вече започна. Кой ще има право на тази допълнителна финансова подкрепа? Биляна Борисова работи по темата. Добър вечер. До момента 285 000 семейства са одобрени да получат помощ за отопление от 623 лева. Хората, които са кандидатствали за тази помощ, но не са били одобрени, сега ще имат възможност отново да кандидатстват до 14 ноември, но за сумата от 400 лева. Това е едната група, която може да се възползва от тази помощ. С тези пари те ще могат да си закупят дърва за зимата или да си платят сметките за ток. Важно е да се отбележи, че одобрените ще могат да получат помощта еднократно през месец декември. С още няколко кубика дърва се надява да си подпомогне домакинството през зимата Жанета от монтанското село Долна Вереница. До сега не е кандидатствала за помощ за отопление, но сега е решила да си подаде документите и се надява да одобрят. Да, ще опитаме, ама аз съм с телк. Ще питам пък, ако би. С помощта от 400 лева жената изчислява, че ще си купи около 3 кубика дърва. Които не ни устройват за зимата 3 кубика. Но пак е помощ. Право на допълнителна финансова подкрепа ще имат хората, които отговарят на определени условия. Задължително трябва да са регистрирани в бюрото по труда. Такива, които отговарят на наредбата за отопление за настоящия отоплителен сезон, който приключи на 31 октомври. Това са хора, които средномесечният доход не надвишава диференцирания минимум за отопление с 40 или до 40 лева и не са подавали молба за отопление през този отоплителен сезон. Другите, които имат право да кандидатстват, са тези, които вече са подавали документи за целева помощ за отопление и не са одобрени. Не са били одобрени за доход с разлика от 2, 3, 5 лева до 40 лева. Е преценено с това постановление, че може да е тази разлика. Т.е. ако те не са отговаряли с някакви минимални суми, тези хора автоматично сега ще попаднат. Те ще попаднат служебно. Тук изискването също за
регистрацията в бюрото по труда не е задължително да бъде 6 месеца, както е по наредба. Ако помощта от 400 лева не се използва за отопление, ще трябва да се върне. Предстоят и проверки. За новините на Нова, Биляна Борисова. 13 души загинаха при пожар в нощен клуб в руския град Кострома. Около 250 души са били евакуирани от сградата в намиращия се на 300 км североисточно от Москва град. Огънят обхванал площ от 3500 квадратни метра. Беше потушен рано тази сутрин. Пожарът вероятно е предизвикан от пиян мъж, изстрелял сигнал на ракета към дансинга. Полицията е задържала предполагаемия извършител. Властта в Иран призна, че са доставили бойни дронове на Русия. Иранският външен министър обяви, че те са били предадени преди началото на войната с Украина. До сега официален Иран отричаше да е доставил бойни безпилотни апарати за руската армия. Признавайки доставката, иранският първи дипломат подчерта, че до сега не били забелязали използването на техни дронове в Украина. Предоставихме ограничен брой дронове на Русия много месеци преди войната в Украина. Разбира се, ако ни се докаже, че Русия е използвала ирански дронове във войната в Украина, ние няма да останем безразлични към този въпрос. Ескалацията на напрежение на Корейския полуостров продължава. Северна Корея изстреля 4 балистични ракети с малък обсег в Жълто море. Те са преминали около 130 км на надморска височина от около 20 км. Пхеньян изстреля серия от ракети тази седмица. Едната беше неуспешен тест на междуконтинентална балистична ракета, която може да носи ядрена бойна глава. Тези действия бяха осъдени от Вашингтон, Сеул и Токио. Появиха се и спекулации, че Северна Корея може да се готви за възобновяване на ядрените опити за първи път от 2017 година. Първи коментар от Дундуков 2, след като Северна Македония прие законови промени, с които продължават български клубове да сменят имената си. От Битоля вице-президентът Илияна Йотова заяви, че Народното събрание на Северна Македония има право да приема всякакви закони. Но уточни, че България ще следи как ще се прилагат. Стоян Нешев събра тези гледни точки. След като българското външно министерство осъди законовите промени в Северна Македония, с които се цели да се ограничи изборът на имена на български сдружения и клубове там, вице-президентът Илияна Йотова не остана безразлична. Нас това, което ни интересува, разбира се, то ще се провери във времето напред, как ще действа този закон, как ще бъде развиван за напред. Ние започнахме заедно един много труден процес – присъединяването на Република Северна Македония в Европейския съюз. Аз изключвам от тук нататък да вървим по пътя на провокациите. Ние имаме общи интереси и общи цели. На практика промените означават, че откритите български клубове Ванчо Михайлов в Битоля и цар Борис III в Охрид до 3 месеца трябва да сменят имената си. Промените в закона от страна Скопие са с ретроградно действие, което е в нарушение на европейското законодателство. На Скопие му пречат сдруженията, които сближават двата народа, които градят мостове между двата народа и които са активни. Само преди дни стана ясно, че Скопие няма да регистрира българско сдружение в град Богданци, което да носи името на цар Фердинанд. Пред Нова говори заместник-председателят на дружеството. Кой избра името цар Фердинанд и готови ли сте да промените името, така че сдружението да бъде регистрирано? Не е проблем го името. Аз мислям да не е проблем го името. И друга личност да беше избирана, няма да се зарегистрираш. Не е проблем го името, нещо друго е. Що не знаем ние що е. Според Николовски, опоненти на българския клуб в Богданци били и хора, които имат българско гражданство. Все още в Македония превладува носталгията за бившата държава Югославия. Значи, голем процент на населението Македония не искат в Европейския съюз. За новините на Нова, Стоян Нешев. Празникът на съседите затвори улица в Бургас. Инициативата се провежда за втора година. Хората организират тържества и приготвят вкусотии в градска среда. Този път празникът е посветен на палачинката. Съседите ще оценят и най-нетрадиционния десерт. Идеята на едни хора, които живеят в Дания и правят от 20 години такъв празник от град Слейзе. И аз прецених, че ние не сме по-долни от англичаните. И ние дъчаните и англичаните, които са смесени бракове там. И мисля, че не ни се получи по-лошо от техния. И няма конкретна идея. Веселба, песни и танци на народите.
Отбелязахме Архангелова задушница. Тя винаги е в съботата преди големия празник на Свети Архангел Михаил. Това е един от трите съботни дни в православния календар, отредени специално в памет на починалите. Днес вярващите се молят за душите на своите близки, а във всеки православен храм се отслужва панихида. На Архангелова задушница се провеждат и военни ритуали, с които се отдава почет на загиналите в редиците на българската армия. В панихида на Архангелова задушница участие взеха президентът Румен Радев и министърът на отбраната. Нека днес почетем паметта на всички загинали за свободата и независимостта на България, както и на нашите близки, които вече не са между нас. Бог да ги прости. Такива бяха новините на 5 ноември. Благодарим ви, че ги научихте от нас. А кога и как моделът 4-дневна работна седмица може да се превърне в нов стандарт и у нас? Следва по нова. Довиждане.